изпълнението да е по-ниско. Сега ще видим и испанките, европейските шампионки от 2025 година, които ние чухме, въпреки факта, че сме с слушалки. Много са емоционални и много шумни. Дано не пречат на другите състезателки, които се подготвят, но със сигурност не да е проследим. комфортно, но не и нещо ново, което те правят по този начин, да си надъхват крещяйки. Точно така. Започнаха с грешка на размяна. Стъпките ще отпаднат заради едно нелепо изпускане на предаване. Имат право да изпълняват последователно риска. Стига първата група да е завършила изцяло, преди да започне втората. Спазихме го това условие. Това е един от положителните компоненти. Промяната в темпото, в артистичност. Беше много ясно, да, че преминаха в по-ниско темпо. Много интересно изхвърляне на обръчите. И това беше хубаво. Смесено улавяне на обръчи и бухалките. И една много нелепа грешка. Много интересен, много хубав финал. Много хубаво съчетание като цяло. Да, welcome on board на Мамбо. Запомних три взаимодействия от тези по-мъничките с тройното подаване на уреда. Много различни от всичко, което сме виждали до момента. Едното бе